Здравейте! В днешното видео ще ви покажа какво е оптималното ниво за вход в позиция, кога това ниво е подходящо да се използва за вход, как да си настроите Fibonacci инструмента и в кой импулс е най-добре да се търси нивото, как можем да го използваме в комбинация с важни зони на интерес като entry модел. Накрая ще видим и примери от графиката. Да започваме. Самият термин оптимално ниво за вход на английски Optimal Trading Entry ще го срещнете с абревиатура OTE, означава зоната между 0,62 и 0,79 по Fibonacci е оптималното ниво за вход от един импулс. След малко ще ви покажа в кой импулс е добре да разглеждаме това ниво. Като това са настройките на Fibonacci, които трябва да си направите в инструмента Fib Retracement в TradingView, за да може да се упражнявате и Fibonacci-то ви ще изглежда по този начин. Като ето за тази зона говорим, която е между тези две зелени линии 0,62 и 0,79. Това ви е OTE нивото. Най-добре е OTE нивото да търсим в импулса, който създава счупване на структурата. Тоест можем да го използваме като модел за вход след смяна в посоката на тренда. Тук съм ви показала при обръщане в bullish тренд. Тук счупваме структурата, измерваме последният импулс, който ни е ето този импулс, като теглим Fibonacci-то от дъното към върха и виждате цената след като чупи структура се връща до нивото, ретейства го и продължава. Счупена е структурата с импулсивно движение. Това също е хубаво да се забелязва. Тук, когато счупваме структура за надолу при bearish тренд, това дъно ни е последното swing дъно, което при счупването с тяло на кендъл, цената виждате как се връща и ретейства въпросното ниво, като сме измерили ето този импулс, който е счупил структурата от връх към дъно, т.е. при bullish тренд измерваме импулса от последното swing дъно до последния създаден swing връх, а при bearish тренд отмерваме последният swing връх и първото създадено по-ниско дъно. Разбира се, трябва винаги да имаме контекст в графиката, както ви казвам във всяко едно видео. Не можем просто да използваме нивото като вход без никакъв контекст. Като под контекст в случая имам предвид, че ако цената е в bearish тренд, да кажем на 15-минутната графика, тя ще направи при ретрейс вътрешна булиш структура, за да достигне зона на интерес в премиум. В случая тази зона е ордер блок. В момента, в който достигне, ние очакваме, че ретрейса е свършил, така наречената pullback фаза, и цената отново ще обърне структурата си за надолу. И това се случва ето тук. Това е последното swing дъно, Market Structure Shift. Отмерваме последният swing връх, най-високият, до първото по-ниско дъно, което създава цената след счупването на структурата. Отмерваме този импулс и проектираме това ниво. Цената се връща до него и продължава. В bullish тренд OTE може да се търси за вход, ако цената е достигнала bullish зона на интерес в дискаунт. Тоест, ние тръгваме за надолу, обръщаме вътрешната структура временно, защото правим pullback до зона на интерес в дискаунт. И тук, достигайки този bullish order блок, очакваме, че цената ще обърне. Тук обаче не съм ви отбелязала. Обръщането на структурата се случва ето при този зелен кендъл, върха на този зелен кендъл, когато бъде счупен с кендъл, което е ето този другия зелен кендъл. Това ни е Market Structure Shift, т.е. това ни е последното swing дъно, най-ниското. Това ни е първият swing връх, който е по-висок след счупването на структурата. Отмерваме си с Fibonacci-то импулса от дъно към връх и виждате, цената се връща, ретейства OTE и продължава. Нека сега да видим няколко примера от графиката. Искам да ви покажа сега този пример. На едночасовата графика сме на NASDAQ. Цената е била bullish. Тук счупва структурата си, оставя този Fair Value Gap ето тук и очакваме да има ретрейс. В момента сме на едночасовата графика. Ще измеря този импулс, последния, който чупи структура за надолу и ще видя къде ми се получава OTE нивото.
Виждам, че вътре ми се намира и първият кендъл на този Fair Value Gap. А знаем, че ако цената ще удържи в гапа, не трябва да минава над първия кендъл на гапа. Стопа може спокойно да се постави тук. Този кендъл съвпада с OTE нивото, т.е. имаме и bearish зона на интерес, която се намира в премиум. Ето тук са 50% на импулса, това е премиум. Отиваме на 5-минутната графика, като очакваме цената да направи някакъв ретрейс. Цената започва да обръща вътрешната си структура за ретрейс. Цената достига зоната и сега следим какво ще се случи на 5-минутната графика. И виждаме как тук отново чупим структура на 5-минутната графика. Тази зона няма излезнали тела на кендали от нея. Ето ни го и последният импулс вече е създаден, който чупи структура. Измерваме си го. И OTE нивото ни е тук. Слагаме си вход на 0,62 от Фибоначи. Стопа ни е зад зоната, която е OTE зоната на голямата графика на едночасовата и си таргетираме 2 към 1. И наблюдаваме сега цената какво ще направи. Цената ни взе в позиция и трейда излезе. Изчакахме Market Structure Shift на голяма графика, на едночасова графика, след което отидохме на 5-минутна графика, изчакахме ретрейса на цената и отново обръщането на структурата, за да може двете структури на голямата графика и на малката графика да са в една посока. Измерихме си и този импулс и влезнахме от OTE нивото. Нека разгледаме сега един пример от 15-минутната графика, пак на NASDAQ. Виждаме, че цената ни вече е за нагоре, като това ни е последният bullish импулс на 15 минути. Това ни е OTE зоната. Виждаме как при щупването на структурата сме оставили Fair Value Gap и това е първият кендъл на bullish Fair Value Gap. Както при предишния пример, е добре цената, ако ще продължи за нагоре, да не идва по-ниско дъното на този кендъл. При все, че и дъното на този кендъл е балансирал този първият гап, който се е получил, т.е. цената няма работа вече за надолу. Отиваме от 15 минути на едноминутката. Това ни е зоната. Изчакваме да видим цената ще ни даде ли ретрейс до тази зона. Цената стига до зоната и сега изчакваме за обръщане в структурата на 1 минута, за да може посоките на двата таймфрейма да съвпаднат. Имаме щупена структура ето тук, защото това са поредица от bearish кендали, които биват щупени за нагоре, което означава, че това ни е ордер блок на по-голяма графика. Отмерваме последният bullish импулс и OTE зоната на едноминутката ни се намира тук. Слагаме си на ръба на OTE зоната Limit Order. Стопа ни е зад голямата OTE зона, която е на 15 минути и таргетираме 2 към 1. Нека да видим какво ще се случи. Цената ни взима и трейда излиза. Тук ни е счупването на структурата, защото това ни е последният по-нисък свинг връх, който бива счупен за нагоре. Ретрейса започва, затова измерваме последното дъно и последно създаденият връх. Това ни е OTE. Отиваме на 5-минутна графика, изчакваме ретрейса на цената. Цената достигна зоната, тук изчакваме счупване на структурата за нагоре, за да се уеднаквят двете графики с посоката си. Като това ни е последния свинг връх, който тук бива счупен с кендъл. Слагаме си Limit Order на върха на OTE и стоп зад зоната, която е на 1 час. Таргетираме си 2 към 1. И трейда излиза. Това е, което исках да ви покажа в това видео. Надявам се сте разбрали, че акцентирам върху това, че трябва да подкрепите анализа си с посоката на цената в по-голям таймфрейм, за да може трейда да е високо вероятен. Благодаря ви, че гледахте. Ако сте научили нещо ново и ви е харесало видеото, моля абонирайте се за канала, оставете коментар, оставете лайк и до следващия път.